Здравейте, аз съм Габриела и съм психолог. Отговарям на ваш въпрос в нашата Viber група. Ако още не си в нея, включи се от линка в профила ми. Как да се справим с травмите, причинени от родителите и как да мислим хем самостоятелно, хем да принадлежим към рода. Ние принадлежим към рода и получаваме енергия от него, когато приемаме всички негови представители. Няма осъждане, няма критикуване на никой от представителите в рода. Преработването на травмите обаче е доста по-сложен процес. То може да се направи посредством различни терапевтични вебинари, предстоят такива, мама, свободата да бъдеш себе си и татко, свободата да се изразяваш в социума, може да видиш информация за тях в профила ми, а най-ефективното проработване на отношенията с родителите се постига с индивидуална работа, защото там специалиста може да види кои са точно вашите проблемни точки и да ги отработите тях. Много от вас ме питат, не може ли самостоятелно? Не може, тъй като вашата психика има много силни защити и те няма да ви пуснат там. Затова е необходим специалист, дали посредством на онлайн курсовете или индивидуална работа. Ако имаш нужда да работим индивидуално или в група, в рамките на моите терапевтични вебинари, ми пиши на лични, ще ти дам повече подробности. Знаеш ли, че в профила ми тече томбола и един от задалите въпрос ще спечели безплатен вебинар за проработване на отношенията с майката.